Относно самото дерби, както винаги преди настъпването на това събитие, се предприемат мерки за среща с организаторите, среща с и работа с футболните фенове, среща с и взаимодействие с Столична община относно организацията на придвижване, опазване на общинското имущество и въобще всички мерки, които трябва да се вземат във връзка с срещата. Знаете, че на тази среща има много емоционален заряд, още повече, че тя е така в началото на пролета и след зимния сезон самите фенове не са посещавали и не са били активни на футболни мачове, което допълнително така зарежда срещата с много големи очаквания и я приемат като арена, където могат да си изкарат емоциите. Знаете и за проблемите в самите клубове. Всичкото това нещо ни кара да направим един анализ и да определиме мероприятието по нашите критерии за оценка като високо рисково мероприятие по отношение на възможно настъпване на осложнение на обществения ред, груби нарушения и нанасяне на различни материални щети. Официално в Столична община няма от двата фен-клуба заявени мероприятия по силата на закона за събранията, митингите и манифестациите за провеждане на шествия, но практиката до сега показва, че въпреки, че няма заявено, те се събират на определени точки в столицата и така или иначе групово се придвижват до самите места. Нашата задача естествено е да ги локализираме, да създадем организация тези големи групи да не се срещнат някъде в столицата, което ще бъде така много лошо, ако стане. Взели сме всички мерки това да не се случи, както и по време на движението. Знаете, че голяма част от тях използват пиротехнически изделия. Нашата задача е да не допуснем разрастване на конфликти и да пострадат хора. Относно охраната на самата среща, след среща с домакина, който е Левски, и с гостите, които са ЦСКА, знаете, срещата ще се играе Национална стадион Васил Левски, тъй като така е решено това дерби да се играе единствено и само Националния стадион, и то в светлата част на денонощието, с оглед обезпечаване на обществения ред. За срещата домакините са сключили договор с охранителна фирма, лицензирана охранителна фирма, която ще извършва охраната и пропускателния режим и проверката на лицата по входовете на стадиона, като за секторите, където са Левски, е една фирма, на другите сектори, където ще бъдат гостите от ССК, е друга фирма, съответно полицията ще присъства навсякъде за осъществяване също на контрол, включително на лица, които имат забрани да посещават срещата. За повече информация господин Златанов ще ви запознае с детайлите по спиране на движението, изчистване там на съответните територии и организацията по обезпечаването. И след което, вече ако имате въпроси, ще отговоря. Здравейте от мен. Както каза господин Маринов, срещата с всички ангажирани отговорни лица за този матч е проведена. Няма разногласия. Наясно сме с тръгването на двете агитки. Агитката на Левски ще тръгне след 13:15 от техния фен-клуб на булевард Тодор Александров и ще бъде така съпроводена от наши служители с оглед да не се допуснат инциденти и засичане с червени фенове по най-късия маршрут по булевард Цар Освободител, надясно по булевард Васил Левски и към стадиона. Преди нея, около 12:30 от така наречения район на Кравай, близост до НДК, ще тръгне агитката на ЦСКА. Целта на това цялото нещо е да бъдат разминати като време и пространство. Колегата ми остачка, ако имаш отговор. Сме готови да продължаваме. Основният ангажимент на полицията ще бъде по осигуряването на обществения ред на територията на целия град. Това дерби е специфично с факта, че от всички краища на града смесено тръгват фенове и на Левски и на ЦСКА. Те се засичат по метростанции, във влакчетата на метрото, автобуси, тролейбуси.
Така че ние сме създали организация още от всеки крайен квартал по спирките да има униформени служители или цивилни полицейски служители, които да следят за реда и да подават сигнали към центъра за придвижване на по-големи групи. Също така взаимодействаме с Центъра за градска мобилност и Столична община и водачите на автобуси и други превозни средства на градския транспорт са помолени да ни подават своевременна информация за качване на такива по-агресивни групи с цел да можем да ги обезпечим и да не пострадат най-вече невинни хора. Оттам нататък при идването на стадиона входовете ще бъдат отворени достатъчно рано, 12:30, така че призоваваме всички хора да се възползват и от хубавото време, да се придвижат по-навреме, да има възможност всеки да бъде проверен два пъти, един път на контролно-пропускателните пунктове, които са изградени от полицията и след като ги премине, ще бъде проверен втори път на входовете на стадиона от стюарди на охранителните фирми. Така че ще има двоен контрол. Излишно е да повтарям, че са забранени пиротехнически изделия, оръжия и други опасни предмети и вещи, както и маски. Всички лица, които навлязат в спортната зона и носят в себе си такива предмети, както и лицата, употребили алкохол, ще бъдат задържани и ще бъдат административно наказвани. Има лица, които са с наложени принудителни административни мерки от съда за забрана да посещават спортни мероприятия. Към тях са взети мерки да бъдат предупредени и по входовете ще бъдат разлепени техни снимки. Те няма да бъдат допускани вътре. В стадиона отговарят две охранителни фирми за реда и сигурността по трибуните и на пистата, като изричното изискване и на организатора, а и наша преценка е, че полицейски резерви ще има в рамката на самия стадион. И те ще действат в случаите, в които охранителните фирми или стюардите не се умеят да се справят с положението, така че да не се допусне нарушаване на обществения ред. След инцидента на последния матч трябва да адмирираме и една по-добра организация от страна на двата клуба и националния стадион, като дори и виповете, вип-зоните за фенове, вип-фенове на Левски и на ЦСКА ще бъдат разделени, така че в сектора ще бъдат само вип-лица от Левски, а специално изграден на сектор В вип-зона за феновете на ЦСКА. Стадионът е разделен по диагонал, домакините от Левски ще бъдат изцяло настанени в секторите А и Б, а феновете на ЦСКА в секторите В и Г. Важно е да отбележим, че едната агитка след края на матча ще бъде задържана в стадиона от мерки за безопасност, тъй като не бива да допускаме смесване на различните групи след края на матча. Традицията и практиката, която е европейска, е да бъде задържана агитката на отбора гост в случая на ЦСКА. При някакъв драстичен обаче резултат и в случай на изненадващ или какъвто и да е, който показва, че агитката на ЦСКА желая да остане по-дълго на стадиона, да се радва на победа, например, тогава ще бъде обратното. Но при равен резултат ще бъде задържана агитката на гостите. При всички положения това ще бъде съобщено на високо говорещо устройство. Може би да дадем думата на господин Колев. Искам отново да обърнем внимание за маршрутите на придвижване на двете големи групи през централна градска част с оглед, като го излъчите, хората, които живеят в близост, просто да си преценят дали да не си преместят колите някъде да изчистим района, тъй като знаете, при придвижването на тези групи все пак се използват пиротехнически изделия. И ще бъде добре така да знаят маршрутите, който има възможност просто да не си паркира колата там. Сборният пункт на привържениците на ЦСКА е в района на бившото кафе Кравай, района около НДК, парковото пространство. Оттам ще тръгнат по маршрут ориентировачно от 12:30 часа, по булевард Патриарх Евтими, по булевард Раковски, до улица Гурко. Надясно по улица Гурко, до спортната палата, там ще тръгнат наляво по Васил Левски, към Софийския университет. От Софийския университет маршрутът ще продължи по Цар Освободител, подминават района на площад Орлов мост и през алеята на езерото Ариана се насочват към сектор Габро на стадион Васил Левски. Фен клуба на Левски организират сборен пункт
фен-клуба на булевард Тодор Александров. Ориентировачно около 13:15 ще тръгнат по маршрут булевард Тодор Александров, Дондуков, дясно по Цар Освободител, по булевард Цар Освободител до булевард Васил Левски. Дясно по булевард Васил Левски до спортната палата, откъдето ще завидат наляво по улица Гурко. По улица Гурко ще продължат до Евлоги Георгиев, където ще завият надясно посока моста на Дружбата. През моста на Дружбата, през метростанция Васил Левски, ще бъдат насочени към сектор Б на Националния стадион. Както чухте, ще бъде извършена двойна проверка. Първата линия на проверка ще бъде от служители на СДВР на предварително изготвени контролно-пропускателни пунктове. Те ще бъдат 8 на брой. Там ще бъде извършена щателна проверка. Независимо колко ще бъдат лицата, бавна проверка, независимо какъв пол са и на каква възраст. Щателна проверка и всички, които имат забранени предмети, ще бъдат отстранявани. Включително и хора, които са в явно нетрезво състояние, ще има възможност да бъдат тествани със съответния уред. След показване на положителна проба също ще бъдат отстранявани. Ако нарушават обществен ред, ще бъдат задържани в полицейските управления. Няма да бъдат допускани малолетни деца без придружител. Затова искам да използвам тук вашата трибуна и друг път съм го споменавал. Нека всички родители да бъдат така добри и да знаят къде са техните деца в този момент. Четвърти, за да не се налага по-късно да се търсим по неприятни поводи. Това е апел към родители. Ако има въпроси... Може ли по друга тема? Да изчерпваме тази. Тази изчерпахме. Близка до тази се смача. Ами ако няма въпроси по тази тема... Да попитаме тази сутрин за тези бомбички, които са били хвърлени близо до военното НДК. В смисъл хулиганска проява или нещо насочено срещу господин Богърценски, че долу се там. Ами това всъщност се е случило в полунощ. Да. В полунощ получава се сигнал за два последователни взрива. Подателя на сигнала дава информация, че след взривовете има силна задименост в района. Незабавно са изпратени полицейски екипи, за да установят какви са причините. Изпратена е група за извършване на оглед. Дигнати са допълнително усилия от 4-то районно управление, на която територия се намира мястото. На място установено, че всъщност взривовете са вследствие на взривени така наречените бомбички от минимум и бронз, които така често се използват и във връзка с футболни мачове. Знаете, преди години имаше и смъртен случай след попадане на такава бомбичка пряко върху един гражданин, който за съжаление почина. Сами по себе си те са опасни, когато попадат пряко върху човек или в непосредствена близост до него. От направения оглед се вижда, че две от бомбичките, всъщност са три взривовете, две от бомбичките са се взривили, едната на пътното платно, другата на тротуара до пътното платно и всъщност третата се е взривила в подвижна рулетна пластмасова штора на адвокатска кантора. Предприети съответните действия, разговаряме с ползвателя на адвокатската кантора. Към момента той не може да се сети дали някой би имал така лошото намерение да му навреди. Така че работиме и по двете версии, и за хулиганска проява, и за някакво злонамерено действие, адресирано към ползвателя на кантората, във връзка с неговата работа. Понеже казахте, че бомбичките често се използват по мачове, изключвате ли версията са футболни фенове, които са забавлявали? Значи версията хулиганство включва и футболните фенове в работата. Тези бомбички, знаете, че всъщност не знам дали знаете, те се изготвят от две вещества, които при смесването и добавянето на камъчета за даване на искра образуват взривна смес. Самите смеси, отделени една от друга, са достъпни в търговската мрежа, не са забранени, така че е лесно да се стигне до тях. Вече зависимост от големината на бомбичката са и щетите, които тя може да нанесе.